цветове и форми е наречена изложбата, която откривате в арт-салона на Радио Шумен. Защо избрахте това заглавие и защо тъкмо съюза и свързва формите и цветовете, които сме свикнали по-скоро да са в дихотомия, в конфликт, като си говорим за визуалните изкуства, там като че ли автора избира да заложи или на експресия през цвета, или пък на въздействие на формата? Заглавието е много условно, така че ние четирмата не му даваме чак такова голямо значение. Естествено, обсъдихме го в колектив и нямахме нищо напротив, да има и форми, да има и цветове. Като че ли живописта традиционно в колективните изложби доминира, допълвана от графика, това обаче поставя ли в по-особена ситуация хората, които работят с пластика? Моят подход беше, че на фона на трима живописти е добре да бъда нещо като контрапункт. Затова реших, че ако направя всичките неща в бяло, а те в цвят, да получава един контраст, който от една страна с белите неща подчертавам цветя, а те от своя страна подчертават обемно-пространствените характеристики на пластиките, които съм направил. Не е ли неочаквано така живописта и графиката да заложат на триизмерното и пластичното, а пък скулптурата да заложи на цвета в тази изложба? Ако имото беше в цвят, всичко ще стане много монотонно. А така един контраст действа, така бих казал, много свежо да е една изложба и мисля, че да получи интересна изложба. Едни бели нежни акценти. Аз ти обичам бялото като символ на чистота и непорочност и много нежност. А за това е тая поредица е кръстях, нежността е сила. Акцентирам не само върху обемно-пространствените характеристики на творбитите, но върху начин на мислене. Защото много поколения има хора, които не са минали и са си отишли от този свят, без да разберат, че нежността е сила. Нежността е в пъти по-силна от грубостта, от цинизма и от нахалството. Затова го повтарям 8 пъти, като надпис така, да научат да помни, имаме деца, да знаят някои неща. А кои са контрапунктите в рамките на тази изложба? При четирима автори и няколко стени, на които излагате, може би трябва да потърсим такива предизвикателства между отделните произведения, хвърлени ръкавици. Ами искам да кажа, аз прямо за мен предизвикателството е, че първо аз не знаех и не исках да знаех колегите с какво ще участват. До сега не съм участвал в такъв тип изложба и ми беше безкрайно интересно, нали? Без да се интересувам, да им влизам в личното пространство, какво ще подготвя за изложбата, значи специално. И сега днеска всъщност за първи път ги видях и нещата така се наместиха по естествен начин, че според мен резултатът е много добър. И ти, Александър Величков, имате интерес към минимализма. Отстоявате ли го из тази изложба и пак как пък си кореспондирате с другите двама автори, които пък имат изявена академична биография? Значи човек не може да избяга от разбирането за изкуството по принцип. И иска да се изразява, нали, по някакъв начин. Сега Петър Дичев, аз го приветствам с него е баланс, нали, като пластика в живописта. Толкова успокоява изложба, нали, така подрежда хармонично нещата, че всяко нещо си намери местото. Просто така ли котая наредихме днеска, че ние самите се очудихме, че завършихме сравнително рано. Професор Балкански, помня от вас един много интересен портрет в една колективна изложба. Не помня дали на преподаватели в Шуменски университет или на Шуменски художници. Там бяхте направили портрет с лего купчета или нещо подобно. Беше може би най-неочакваното нещо в изложбата. Този път, кое е най-неочакваното пък от вас и за вас в експозицията? Ами за мен най-неочакваното именно това, което го каза и Свилен до някъде, да, без да познаваме какво точно ще експонираме, ще покажем. Но все пак се познаваме, нали, за да бъдем сега тук пред вас. Екип. Ние сме един екип, да, колектив, който сме се познали по локални изложби, така, срещали сме се, коментирали сме, но най-вече сме визуално, сме запознати с творчеството ни отделно и
това, което се получи, и аз така адмирирам това негово така мнение на Свилен, че ние успяхме така да се синхронизираме, да направим една сплав от цветове и от форми и да стане факт. И така, нали, смятам, че изложбата така ще има своите положителни последствия. Нали. Самото пространство как ги провокира, защото всеки път, като си говорим за визуални изкуства и експонирането им, знае, че самата осветеност, размера на залата, разпределението между отделните експозиционни места оказват въздействие. Значи за пространството и четирмата сме възхитени от големите възможности на тая великолепна ваша зала и ви благодарим предварително за поканата. В пълна степен можахме да покажем най-доброто от тази зала, заедно с тия професионални паравани, които разполагате. И може би аз бях единствения колега, който знаеше на всички работите. Но това не е предимство, защото тук колегите казаха, че им е интересно, тъй като всеки журира сам собствените си неща с цялата отговорност, нали, към този акт. И понеже тази изложба се случва в арт-салона, пък на долния етаж все още е разположена една студентска изложба, там виждаме една картина Възнесение, Възнасяне, която като че ли отвежда много добре към вашата изложба. Там виждаме как няколко обекта се разпадат на цвят и на форма, тръгвайки от съчетаването на цвят и форма и ставайки ту все по-безцветни и разпадащи се, ту по-безформени и разпадащи се в самата картина. Търсите ли такъв диалог с това, което пък е било преди вас, това експозиционно пространство и в Радио Шумен? И как гледате на този диалог през един етаж между работите на студентите и вашите картини и изкуство? Аз гледам лично като едно по-високо ниво, като който е завършил този университет, казвам го с известна шега наистина, но всяка зала си сама за себе си и връзка не бива да се търси. Аз исках да допълня Сашо, че наистина мястото е уникално за излагане. Даже съм го кръстил леко като лабиринтът, защото като лего, нали, тези пана могат да са наред по всякакъв възможен начин, стига да се подчертават, нали, качеството на творбите. И според мен ние успяхме точно това да направим. Иска да ги подредим доста приятно и красиво. Към каква публика насочвате изложбата и срещу кои типове публика какво предлагате, като жестове и като текстове? Идък е универсален. Аз съм породен от реакцията на децата. Как реагират естествено и спонтанно. Те още не са отапани и виждат всичко с душата си. Така че да се прави разлика между публиката като на възраст, по възраст или по образование, или по култура. Не, това е универсален, език е универсален. Но пък публиките като че ли стават все повече и все по-различни, вие към кои от хората в публиката предпочитате да се обърнете и на кои пък не отдавате толкова голямо значение? Трудно е да се представим, че един творец може да се обърне към всички успешно. Най-често той е разбран от едни, недолюбван от други, критикуван от едни, възхваляван от трети. Аз така говоря от мое име, аз правя работите си за тези, които ми харесват нещата. Тези, които не ми харесват нещата и дошли не ме интересуват. Това е положението. Честен отговор от вас, професор Балкански. Ами аз смятам, че аудиторията е, както каза доцент Дичев, е към всеки, който има желание да заповяда или обича изкуството като цяло. И аз тук сега, докато говореше доцент Дичев, ми хрумна, че ние, аз примерно лично не съм като политиците да обещавам нещо. Аз просто показвам това, което съм на правил. Дали ще се хареса, дали не. Това е друг въпрос, но както са казали така други колеги, и един да ти хареса работа, има смисъл да продължим да работим. Да, аз искам да допълня професор Балкански. Значи един автор, ако тръгне да кляка, нали, смисъл образно да се нагажда, той вече е загубена кауза. Цената му на труда и на изкуството му пада главоломно.
ако се отстоява собствени си разбирания и виждания за изкуство, за живота, той само ще спечели от това и може да продаде по-трудно нещата, но на по-добра цена и името му просто ще работи за него. И понеже не ставаме често свидетели на такъв формат колективни изложби, вън от дадена институционална обвързаност, било то с творческа гилдия, с традиционните формати на пролетен и есенен салон, с членството в дадени артистични организации или пък принадлежността към дадено академично или друго образователно пространство. Гледате ли на тази изложба като на шанс да видим все по-интензивен диалог между различните автори в визуалните изкуства, а защо не и между различните автори в различните изкуства на следващата? Тази изложба ни събра едно приятелство. Ние сме колеги много отдавна. Отдавна следим собствените неща, които показваме, и много отдавна сме обмислили как да я направим. За залата вече казахме. Нали? В началото беше един колега, после станахме двама, трима, четирима. Това е един дълъг процес, но той е зад кулисите. Също е важно да кажем, нали, не на последно място, че първо идеята е на Сашо, той е куратор на проекта и финансирането е с средства на Комитета по култура, който без негова помощ, нали, това трудно би се осъществило, нали, все пак.